и владико, благовестителя святаго апостола, евангелиста Йоанна Богослова. Благодарите ми святаго святаго апостола, евангелиста Йоанна Богослова, да дасте дека да благовестуваше се до много мое изпълнение Евангелие възродена на Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Святаго Евангелия. От Йоанна Богослова, Святаго Евангелие, чтение. Слава Тебе, че отива към Него и казва: ето Агнецът Божий, който взима върху си греха на света. Този е когото аз казах: след мене иде мъж, който ме изпревари, защото съществуваше по-напред от мене. Аз го не познавах, но за да стане той явен на Израиля, затова дойдох да кръщавам с вода. И свидетелствуваше Йоан, казвайки: видях Духа да слиза от небето като гълъб и остана върху него. Аз не го познавах, но оня, който ме прати да кръщавам с вода, ми рече: над когото видиш да слиза Духът и да остава върху него, този е, който кръщава с Дух Свети. И аз видях и свидетелствувах, че този е Син.